Вълнувате ли се за това, което предстои, защото най-тежката част вече мина? Сега отстрани изглежда, че е леко. За вас как е този бенефис като подготовка? Ами ние наистина сме много щастливи, че ще има такова нещо. Това ще се случва за първи път в историята на художествената гимнастика. И вълнуваме се много, особено като разбрахме, че залата ще бъде пълна. И толкова много хора постоянно ни пишат и се вълнуват и те заедно с нас. И наистина много ще се радваме да дойдат повече хора и да ни изпратят за последно. А тренирате ли сега специално за този бенефис или всичко се случва само на комуникация? Ами все още уточняваме доста неща, но в процеса ще почнем и да тренираме. Като ние професионалисти ще почнете, да кажем, да, 20 дена преди. Да, достатъчно са. Кажи ми ти сега, включи се като ръководство в новия ансамбъл. Разкажи ми нещо ми, как се чувстваш в новото поприще? Според теб ставаш ли за треньор? Ами все още ми е малко странно. Нали? Не е нищо сигурно още като моя позиция. Но в началото ми беше много странно. Седях и се гледах с тях, те седях и ме гледаха. И аз чух какво да им кажа сега. Въпреки, че не е толкова години съм в гимнастиката, съвсем различно от другата страна. Но вече почнах да свиквам и нещата ще се получат. Смяташ, че ще се справиш с това предизвикателство, треньорска дейност? Ами, минал съм през толкова много, че не знам дали това ще ми заопре, така че се надявам, че ще се справя. Имаш ли някакви нови идеи като треньор? Мислиш ли си ги? Защото аз си връщам времето, когато от състезател станах треньор, имах хиляди идеи в главата, нали? Какво искам да променя? Ами, като за начало искам не да променя, ами просто да помогна на отбора, по-бързо да стане отбор. Да, разбира. Да. Свикна ли, че трябва да отиваш в залата не за тренировка, а по някакъв друг повод? Ми така ми е по-добре. Знам, че не отивам да се мъча аз. Отивам аз да мъча. Припомни ми, по колко часа тренирахте? По 8 часа всеки божи ден. Един пълен работен ден. Да. Всички ме питат тези момичета как се справят с килограмите. Имат ли си диетолог, който ги наблюдава или вие сами се справят? Ами всичко е самоконтрол от наша страна, но това вече се постига и с годините на професионализъм. Защото докато все още сме малки, пък и то няма. Като си малък на 15 години, нямаш проблеми с килограмите вече. Като станеш в жени, тогава е по-трудно. Ясно е, че най-щастливия момент е може би медала в Рио. Кажи ми най-тъжният момент, като изключим ситуацията с Цвети. Най-тъжният момент... За мен най-тъжният момент беше на Олимпиадата в Лондон. Тогава? Да. Ако предположим, че сънуваш, какво сънуваш, свързано с гимнастика? Момент. Ами... Нищо. Нищо свързано с гимнастиката не сънувам. Наистина? Аз не съм се откъснала от нея, така че не ми липсват. И може би за това... Не е изпълнено, нали? Ами не, аз съм много доволна от цялата ми кариера, така че... Колко години беше твоята кариера? Моята кариера в... Чисто от първото стъпване в зала? От първото стъпване в зала, от 7 годишни, това са 18 години. И пожелавам ти да продължиш в това поприще, защото това е твоето нещо. Благодаря.